Не е ли иронично, че трябва да говорим едновременно за числа и за стереотипи и да си говорим за освобождаване от стереотипите? Ами, иронично е, точно както е иронично да учиш гамите, да учиш мажори и минори и накрая да започнеш да правиш вариации, импровизации и съответно да използваш все повече и повече неудобни тонове. Тоест, uh, .е. учиш правилата но с идеята, че тези правила ще ти помогнат. Същи тези правила ще ти помогнат да се освободиш от тях. И, естествено, говорим отново за образовано летене, а не просто да, да се пребиеш или, съответно, uh, да прекратиш живота си неблагоразумно. Uh, в някакъв смисъл се лишаваме от глупостта си, uh, ако не греша, uh, в карти де Таро, първата карта на повечето от е така наречения глупак, който естествено прави крачка напред и тази крачка е в пропаста. В известен смисъл може да кажеш, че целият, целият, типът е едно падане, целият човешки живот е едно падане. От друга страна, някакъв вид съзряване, мисля, че или грамотност, ограмотяване, настъпва, особено ако имаме нещо подобно за цел. Някой казват, ако знаех какво предстои, нямаше да се хвана. В този е смисъл, винаги трябва малко да си нещо глупак, малко да си нещо наивен, малко да си нещо лекомислен, малко много да не го мислиш, малко да си безразсъден, защото няма да тръгнеш на път. И да, нещо те пази, някой те пази ще са стихиите дори и нези, които са покровители на пътя. Така че да продължиш и съответно да достигнеш до успешния край. Успешния край може би е съзряването. Допринасенето в света, но отново числата са вид, как да кажа, клетки, числата са вид условия, числата, разбира се, са вид условности. Тези условности следва да бъдат или могат да бъдат опознати, и разбира се, може да ги използваме за не твърда глина, не камък, а размекната глина. И можем да скоптираме с тях. Днес 14 и петицата дават това усещане и тази възможност. Точно размекване, угъвкавяване. Мисля, че сте мачкали, ако не глина, поне някакъв вид моделин или пластелин. Всички деца го правим в училище. И ето ви, нещо, което е твърдо и не става за нищо, в един момент почва да става меко, става обработваемо и съответно ти може да го, да го ползваш за различни форми. Това правим и ние с числата и изучаваме числата. И несъмнено числата са точно като тези ам, не, как да ги нарекам, трупчета, нали? Те като трупи, дървени стволове или цилиндърчета. Много често имаш и някакви купчета пластерин, по но постепенно от топлината на ръката, ти от вниманието, ти, а може би от вдъхновението, естествено гледайки примери също, от собствената ти опитност, постепенно този материал започва да се поддава и съответно ти можеш да направиш каквото искаш изображение. Ако искаш плоско, плоско. Ако искаш многоизмерно или там триизмерно, повечето от нас, чудесно. Има хора, които правят филмчета от пластерин, виждали ви сте ги, някои от тях даже не излежат отвратителни, много сполучливи произведения. И така работим с клишетата и тази седмица беше посветена на това, капаните, разбира се, на тези условности, на тези клишета, ние си мислим някакви неща. И предварително отписваме хора, събития, практически всякакви действия, времена, места, обстоятелства, най-често не получават слънчевото ни внимание. Сега самото ни внимание има такъв елемент. Мислете за това, особено в неделята. Неделята е свързана с Слънцето. Всяко нещо се чува, не чува, чувства. Всяко нещо се чувства добре, когато е огряно от Слънцето. Слънцето на вниманието, Слънцето на топлотата, разбирането, на това осветяване на личната ни позиция ни е скъпо и буквално и преносно. Трябва, всяко нещо, от което се интересуваме и към което проявяваме внимание, разцъфва в този смисъл, обръщайте внимание на нещата в живота си и особено на хората и на живите, живите същества, одушевените предмети, нали така беше? А, обръщайте внимание на съществителни, нарицателни, да, но на съществителни, собствени, още повече. Както е слънце и слънчо. Тоест, в един случай имате просто нещо, което е, в другия случай вече става лично и става названието на някой, който е жив, който има собствени чувства, който има свои разбирания, може би е част от някакъв диалог, някакъв вид, не знам, сценка, има някаква история и онова, което си мислиш, че иначе не е част от, как да кажа, живо взаимодействие, всъщност се оказва, че е. И това е смисъла на, на разказвача, това е смисъла на така наречения умотворец и имате възможността да използвате числата точно с тази цел. А, отново казвам, да познаваш принципите, е важно, после тези принципи ще ти позволят да полетиш. В началото може би ще се спъваш повече, ще се подпираш, в последствие ще успееш. И съответно, като ги познаваш, правила, интервали, хармонии, теории, а, ритъм. Мисля, че а, ще се получи нещо красиво, нещо, което ще впечатлява тебе ще те мотивира през всички тези години, примерно, работа или там, живеене, свирене, както ти решаш, изобразително изкуство, работа със слово, естествено ще, по някакъв начин ще повдига околните, ще ги мотивира и тях, ще ги зарежда. Минимум някои човека в живота ти се нуждаят от теб, с тях обикновено се прощаваме и днес, днес е ден за прошка, и а, мисля си за, за прошката свързана с вниманието, стана дома с някой от вас в по-ранна част от деня, а, когато не обърнеш нещо, на нещо внимание, мисля, че това е... Не си го огрял. някой казва, не мога да огрея навсякъде. Може би може да огреш да на повече места, казвам аз. И това правим заедно. И имаме ресурс за внимание, и имаме ресурс за разбиране. Може да разбираш повече неща и разбира се, може да си по-състрадателен. Всеки от нас може да обича повече, всеки от нас има повече ресурс. Така че, а, вие виждате, да ни модерното отчуждение, нямаме ресурс да си говорим, нямаме ресурс да се търсим, нямаме ресурс а, наистина да правим смислени неща, бързо се отказваме, все едно се пестим, предполагам, че за следващите новини, за следващото филмче, нещо, което в крайна сметка не е нашия живот или не е близо до нас, но ето ви два вида нараняване, да кажем, или два вида грешки. А, единия е прекалено много внимание. Прекалено много внимание, може би е по-, по скоро четворката, нали? както когато се опитваш да си играеш много интензивно дадена играчка и накрая щупваш. Мъмчет обикновено щупват играчките, а ги късат. А, техните а, играчки често са от по-мек материал. Ни, при момчетата са по-твърди, сякаш. Ян, принципа. При момчетата са по-ин, но пак, дали ще го размекнеш, разкиснеш, нещо ще му направиш там, което не е окей. Ние си чупим играчките от прекалено много внимание. Също от прекалено много желание. Ни? Почваме да, да, да спорим за някакво нещо, привързваме се, не знам, вие как сте. Аз се привързвах и към чуждите неща. <съща> Имаш усещането, че не си готов да пуснеш. От всички неща, които не съм бил готов да пусна, първото нещо, за което се сещам, е за електронната игра на едно приятелско дете или дете на приятелско семейство и приятелче. Борех се с зъби и за чуждата игра, електронна игра, разбира се, което за това време беше свръхестествено присъствие на някакъв, не знам, нещо като някакъв вид uh, забравен инструмент от извънземни, да кажем, uh, който по някакви неясни причини друг има, не ти, и вместо ти да разполагаш с тези суперсили и супер разполага някой друг. Та така, да си мислиш, че чуждото е твое uh, и естествено в някакъв момент да се караш с него, uh, този другия. Ти дърпаш му, искаш, ревеш, блъскаш, хапеш, късаш или там дърпаш uh, коси или каквото и да е. Бягаш в другата стая, хленчиш и ти нервничиш. Uh, ето ви това. Прекалено много емоция вкарваш в нещо, това е... А, естествено, после ще съжаляваш или ще ти кажат С добре, те се или извини се, извини се. Ти не искаш да се извиняваш, после изведнъж разбираш, че ти хубаво не искаш, ама то има за какво да се извиняваш. И така, има нужда от прошка там, където прекаляваме със вниманието и където тотално се престараваме а, или пък не си преценяваме правата а, или задълженията. От другата страна, разбира се, това а, по седмица. Недохранване, недоглеждане, игнориране, липса на топлина. Нали, ти не можеш да размекнеш глината. Хората понякога са като глина, нали. някакси остават си твърди, остават си необгрижени, няма внимание за тях достатъчно. Естествено, въпрос на баланс е. Забелязвали сме и друго, нали, че пък колкото повече му обръща внимание, то <съкълзва> тотално се разглезва или пък се размеква, но отново, нали, не може да прецениш кога е прекалено много, кога е прекалено малко. Нужен ти е баланс. И така, имаме да се извиняваме несъмнено или имаме да поправяме неща в живота си, тези на които не обръщаме внимание, тези на които обръщаме прекалено много внимание. А, може би не трябва. прекаляваме, очакваме прекалено много неща от тях. Из, изискваме. А те не са за това. Или не носят толкова сила. Или пък няма толкова мотивация. Ето ви пример, как да разработите живота си последователно. И днес можем да изпълним, несъмнено всички имаме е близки хора, при близките по същия начин, двупосочно нали, понякога компенсираме твърде малко внимание, защото пък на нас са ни давали много внимание или обратното, или пък обръщаме внимание на неправилното. Не знам дали сте обръщали внимание на този елемент, в семействата често сме като лисица и Штъркел, даваме си внимание, каним се на гости и предлагаме си неща, обаче все така се оказва, че другия не иска това или не го може. А, ние му сервираме, айде, хапвай, хапвай, какво става? Та така, а, някои по-скоро несъзнателно, а, други пък в един момент съзнателно си отмъщават за това, че както штъркива, нали? Доколкото знам, лисицата не, по-скоро не помислила. А, или пък тя направила нещо, обаче, сега има версии на, на тази зопова басня, но е, Штърк е определено наказал после, нали, е, видяли ли сега какво ми беше на мен, като ти сервирам сега а, храна, която искаш пък в, а, в прибори, не в прибори, съдове, които пък, а, нали, не ти позволява да едеш. Несъмнено има как, нали, да, да се нахраним винаги, особено ако сме добро намерени, а да си раздаваме уроци е малко клиширано, хем е важно, хем е друга страна, пак въпрос на баланс. А, надявам се сте използвали седмицата да мислите за за клишетата и аз това си мислих за, за грешните етикети, т.е. един лош етикет, който те кара да се държиш зле. И в крайна сметка ти, ти от това, например, еми тя кофти държава, аз тук нищо не мога да правя. Или те времена са толкова скапани, че нищо не мога да правя. Брат, българи, ам, с българи не мога да занимаваш. Или пък при нас се е така става. А, егати улиците, егати паветата, егати крайните квартали, егати центъра и все някакви такива неща. И все нещо ни пречи. Вероятно сме прави, обаче от друга страна, като отидем на друго място, какво става? Циганика, пак и този път вече не другите, ами ние не ни почваме. А, не знам, антеритета на скакалеца. Ползвателни сме. А много бързо се отказваме от, от полезно поведение. Та, мислете за тези неща. Своето, чуждото, пак прекалено много внимание, прекалено малко внимание. И а, за тези от вас, които искат да прекарат повече време в разсъждение, надявам се да сте от тях, мислете за това наистина по числата, освен на родителите си, децата си, на партньорите си, че имаме да даваме прошка, а, в крайна сметка да помислим за какво имаме да даваме прошка и разбира се за какво имаме да поискаме прошка, защото несъмнено ние трябва да разберем кое е грешното. Отново, пак етикетите. Например, етикета нямам време, или етикета нямам сила, или етикета не мога да се занимавам. Или етикета не могат да, да се, да се разбера с тези хора. Ето ти етикет. Този етикет може би тотално те блокира. Ам, и той блокира всеки твой ден. Така не мога, по този начин не става. Ние си решаваме някакви неща, но защо ги решаваме? И те не са истина. И това тър... къде е истинското ограничение? В ума е. Истинското ограничение в ума е. М -м? Както би казал учителя Йода. Тоест, да, вие, вие не съмнено щяхте да попаднете в капана, но този капан е в мисленето ви. Както каза, на едни млади падлани, деца падлани, тоест, бъдещи, може би, джедаи, такива, които се, се а, обучават за джедаи. Ама ти не ни каза, че не можем да преминем. Да, ама то е на клет. А, вие си мислите, че има преграда, но всъщност няма преграда. Стопете го с собственото си намерение, стопете преградата със собственото си внимание и разбира се, с взаимността си. Едно епизод, че вчера си припомнихме, с, точно с Междузвездни войни и клонираните, епизодчето от пети сезон, мисля, че беше. Една преграда, която не можеш сам да разтопиш или да махнеш. Двамата можете, от двете страни. Т.е. сикнете да работите с другите. Не, не подсънявайте екипа напротив, търсете екипа, а, помагайте си взаимно, сърчавайте си. и да, там където имаш недостиг на мотивация, другия ще ти помага. И обратно, ти ще му помогнеш там където той има несигурност. Или, ако прекалено много се вкопчи в някаква идея, ти ще му дадеш на пътствие. А, обикновено от страни виждаме или от среща виждаме. А, нещо, което онзи човек не се образява или не вижда. Така че, Помагайте си отново. Мислете за етикетите, клишетата, тези предварителни идеи, точно като излишни клетки, излишни стени, излишни бариери, които пречат да разгърнете живота си по красив начин. Както и на другия. Всеки може да си открие силата, освен ако не блокира. А ваша задача или ваша е привилегията да помогнете на другия да блокира? Музикална пауза ли е това? Това бяха числата 8727. Старци, дисциплинирани хора или хора на администрацията, бюрократи също, жени. Ето, това са типичните примери за тези числа. Това беше понеделник, и 9, 8, 989. Съответно, веднага като видите 98, какво означава? А, това означава хора с сила, униформени също. Uh, военни могат да бъдат, естествено, uh, мъже, мъже, предимно мъже. Естествено, могат да бъдат и жени военни, или военствени жени, или жени, които са на, на военна позиция, армейска позиция. Uh, не знам дали сте обръщали внимание в тази връзка, uh, например, в Израел, колко бързо вървят uh, вакцинациите. Вакцинациите, особено масовите вакцинации, държавните с точно това, 9, 8 и 9, инжекции с пеницовки. И ако човек се замисли по, по тези философски принципи, архетипите, той ще каже, аха, добре да има в, в, Израел, кое е различното? И отгоре, в Израел всички ходят в каза. По три години жените ходят между една и две, може би две години ходят в казарма, а те не знам, може пък да ходят колкото и мъжете. Няма значение дали са в друга страна. Щат нещата, откъдето искат да се връщат и да си карат военната служба. Ето и деветката смисля и деветката. Как действат? В момента в който държавата каже, айде, всички сега на вакцинация, това си е мобилизация. Защо? Защо? Защото всички тези са. армия? И те са от запаса. Ти нямаш просто израелтияни. Ти имаш всички в запас. Тоест, ти където не можеш да принудиш гражданите, казваш, виж, ти си военен, щом си от армията, ти си бивш, бивш и няма, айде сега на вакцинката. Първи в света, да нали? Строй се, преброй се. Е, това е деветката и осмицата. Едно девет и пет, че връстичко също, да нали? Едно девет и пет, с имате мъжкия принцип, отново този път, нека да кажем, и командир, и войник. Петицата са младите, петицата, петицата могат да са радистите, да нали? Свързочниците също ако продължим с военния принцип. Естествено, всякакъв вид разносвачи, пощаджи, всички хора, които се занимават с социални медии, между другото, малки снимки, малки съобщения, маркетинг, реклама, това също е петица. Четвъртъка, двойката единица и тройката бяха с нас, съответно това пак е жена, мъж и учител. И от тази връзка, жената и мъжа, когато не могат да се разберат, трябва да, трябва да им даде... Кой трябва да им даде разрешението Духовният учител. Това е. Духовният учител дава разрешение, където мъжа и жената не се разбират. Но, ако двамата имат един и същи духовен учител, ако не, този, който има духовен учител, той носи разрешението. Защото той е във връзка с мъдростта. А, той е във връзка с рави. 326. 326 беше петък, съответно, и ясно кой е принципа. Шестицата, знаете, че носи а, идеята за красотата, забавленията също винаги и хората, които се забавляват. А, можете да видите тези архетипи отново като хора в живота ни или като принципи. Например, караме се по шестица. Нали? Ако днеска ще се сдобряваме, ще си даме прошка или ще си искаме прошка. Значи, а, с кого съм се карал по линия. Ето, петъка да вземем като принцип. С кого съм се карал, например, а, по линия на ученията ми? С ученици. С кого съм се държал неправилно? С учители, възпитатели съм се държал неправилно, С треньори, двойката какво е? С жени. Ам, такива по-възрастни от мен, всяка вид по-възрастни от мен жени, значи колежки, несъмнено всяка вид а, преподавателки. Ами тя госпожата, по, примерно, по физическо беше много строга или говореше на диалект, а, госпожата по а, руски беше рускиния, там или по география и много мечеше и така нататък. Всяка вид подигравки, например, или неуважение, което си проявил. А, Мислете за тези неща. разбира се, всичко, което си направил като грешка, във връзка с забавления, дискотеки, мода, външен вид и разбира се, интимни взаимоотношения, а, независимо дали леки, флиртове или тежки, тежки прояви от другия вид а, имам предвид, сексуален. 438 8 а, сексуални прегрешения, 4-8 съгодата и отново различните формули, отново етикетите, отново. А, бараките. Барак, между другото, на английски е казарма. ние строяваме другите и сякаш ги правим пленници на собствения ни грешен ред. И те маршируват в някакъв много крив строй, на някакъв много крив площад, в един много крив свят, който ние сме нарекли по неправилен начин. Ако ви върна към този мит за там, който назовава нещата в, в света. 5, 4, това са днешните и вижте отново, 5-4, назоваването, осмисленето, размякването, това е петицата, 5-4-1-4, ти си в центъра на този свят, ти имаш да го мислиш, ти имаш да го осветяваш, ти имаш да прощаваш, ти имаш да поправиш грешките си на някой друг. Естествено, знаете, че разговорът е безкрайн. започнахме от, от 8 марта в понеделника. Много хора са се жертвали за нас, много хора са си дали от живота за нас, ние ги забравяме, много хора са, са, са искали доброто за нас. Ние сме ги игнорирали, не сме го мислили. Имаме много работа, да. И наблизо, и надалеч. Можем да им дадем повече време, можем да им дадем повече пространство. Разбира се, че можем да им дадем повече от, а, от грижата си. М да приемем, ако щете, тяхното пожелание. Не е никак малко, нали? Да. Хубави неща предстоят. Надявам се да използвате отново ограниченията за творчество. Стимулирайте се, вдъхновявайте се, помагайте на другите да излизат от, тяхните, от техните ями, от техните капани. Помагайте им да преодоляват бариерите си. Най-вече да не се затрупват, да не създават изкуствени стени между себе си и околните. И пак ви казвам, можете да живеете много по-щастливо, можете да живеете много по-блестящо, много по-топло а, uh, имате толкова много заряд в себе си, може да помогнете да на толкова хора в този свят и толкова много каузи, имате предостатъчно любов, предостатъчно вдъхновение за всички, не се ограничавайте, не, не, живейте като студена глина и като забравен камък. Ваша си задача, вие ще uh, размекнете собствената си глина и вие може да направите наистина uh, чудно изделие и от себе си, и от живота си. Това е. Нататък сте вие.